Прочит на Стара Загора, направен от пътуващия репортер на Българската национална телевизия и Българското национално радио Ирина Недева и екипа на Голямото четене. Пътуващата библиотека на Голямото четене започна своето пътешествие в цялата страна. От 10 ноември до 17 декември, всеки ден, точно в 12 часа, пътуващата библиотека ще спира пред Централната библиотека на вашия областен град. На празника са поканени всички, които обичат да четат и искат да споделят своите литературни предпочитания. Носете със себе си любима книга и я заменете книга на друг български читател. Напишете в нея своето послание, а при желание и адрес за кореспонденция. За повече информация посетете интернет сайта четене.bnt.bg. Толкова много са литературните следи и пътеки, които тръгват и водят до Стара Загора, че единственият ни шанс е да се движим в галоп. Ще трябва препускане, защото авторите са поне 5 от национална величина. Гео Милев, Николай Лилиев, Веселин Ханчев, Георги Илиев, Иван Мирчев. А някои са оставили даже и романи, като Кирил Христов, но преди това да се опитаме да намерим отговор защо и как така. Мария Донева е писател и редактор в електронния портал за литература liternet.bg. Има ли нещо, което от стари времена в Стара Загора да прави така, че града да създава автори от глобална величина? Защо е Стара Загора? Ами, ние се намираме в момента в един музей, който доказва, че града съществува на това място, имал жители от преди повече от 8000 години. Имало е много имена, имало е различна архитектура през времето, но това, което е било постоянно, че хората в него явно са били много щастливи, защото са продължавали да живеят на това място и са писали много книги. Има едно стихотворение, което почва така: кое ти е старото Стара Загора? И после следва нещо с майки, с бебета, млади поети, всичките клишета са вкарани вътре. Много е удобно за рецитиране на 5 октомври, деня на Стара Загора. Тук литературата даже е била на власт. Историята на Стара Загора е изпълнена с големи литературни имена. Например, в продължение на няколко месеца кмет на Стара Загора е бил Петко Рачев Славейков, който тук е загубил при опожаряването на града, загубил всичките си ръкописи до тогава. Много тъжно. Знаково място за Стара Загора е парка Аязмото. Днес паметника на Ленин го няма и по достоинство тук паметен е спомена за митрополит Методий Кусев. От Аязмото, ако тръгнеш право надолу, стигаш директно до Старозагорската гара, възпята от Стефан Вълдобрев в песента "Обичам те, мила". Ще те чакам на Старозагорската гара. Следващата пътека ни отвежда в къщата на Гео Милев. За Гео Милев аз мисля, че когато човек говори, трябва да стои прав. Според мен това е един от гениалните хора. Той, например, е имал време, след като е правил толкова много преводи, писал е своите много остри, много ярки неща, имало е време, като се прибере в къщи, да каже на децата си някои от своите детски стихчета. Мисля, че ние всички сме така на прага на Гео Милев. Топнали сме си палеца в този океан Гео Милев. Но е мъчително и болезнено. Той не е много приятен автор. Още един важен поет, Кирил Христов. Автор на първия български еротичен роман "Тъмни зори". През 20-те години романът е скандал, защото е за сексуална любов към по-зряла жена. Кирил Христов там пише: България е класическа страна на половия хаос и подлудяващия любовен глад. Какво ли е да погледнем света не само през поезията, но и през оригиналните очила на Николай Лилиев, големият поет на Стара Загора. Очилата на Лилиев са показани за пръв път в регионалната библиотека от Литературния музей на Стара Загора. Музеят е уникален по рода си. Заради това, което има – ръкописи, фотоси и пишещата машина на Кирил Христов, музеят е уникален и заради това, което в момента няма – собствена сграда. С къщата на Лилиев също има проблем. Това е най-големия срам за този град. Много е лошо. Това нещо трябва да живее. Смятам, че града губи от това, че тази къща не се поддържа. Днес къщата на Лилиев е поосиротяла. Добре поне, че въпреки това литературният процес продължава. Случват се събития, като тази среща с родения в Стара Загора писател Стефан Кисьов. Универсалната енергия на книгата тук си остава. Аз обичам те, защото идваш с мене в леглото, тънко, гъвкаво и бяло, ароматно книжно тяло.